Защо трябва да използвате пробиотични препарати за почистване в свинефермата? Пробиотичният препарат за почистване на помещение за отглеждане на свине PIP-AHC е мощен и активен почистващ препарат, който след употреба образува стабилна и здравословна микрофлора в свинефермата. Преди да започнете прилагането на PIP-AHC, механично почистете помещението. Пригответе 5% разтвор на PIP-AHC. Температурата на използваната вода трябва да бъде между 40 и 60 градуса по Целзий. Напръскайте всички повърхности в посока отдолу нагоре. Оставете продукта да престои 10 минути. След това измийте добре повърхностите с вода под високо налягане до окончателно отстраняване на препарата. Почистените с препарата AHC повърхности се стабилизират и се създава микробиологичен баланс. PIP-AHS – препарат за стабилизиране на микрофлората в помещенията за отглеждане на свине. Преди употреба разклатете добре опаковката с препарата. Разтворете 1 литър от продукта в 2 литра топла вода и напръскайте площта, която трябва да се стабилизира с достатъчно количество разтвор. С 3 литра разтвор може да се обработят 400 квадратни метра площ. Обработете цялата площ. Поради пробиотичния ефект, в повечето случаи не се налага дезинфекция. PIP сапун за ръце допълва програмата за хигиенизиране. Сапунът за ръце PIP е концентриран почистващ препарат с тройно действие, почистващ щади и предпазва ръцете. PIP Water Controller – особено важен препарат, който намалява и предотвратява риска от развитие на патогени в системата за питейна вода. Като добавите само 1 литър PIP Water Controller на 10 000 литър вода, ще намалите този риск до 90%. Основните предимства на PIP са до 80% намаляване на употребата на антибиотици, до 50% намаляване на смъртността през първата седмица от раждането, по-добро усвояване на храната с по-бързо натрупване на маса, до 80% намаляване на неприятните миризми, безопасни за хората, животните и околната среда, ефикасност и намаляване на разходите. Щастливите животни струват по-малко и дават повече.